Радио Благоевград. Радиото на Югозапада. Образованието днес. Ученици от основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Бъчево, община Разлог, се потопиха в магията на пещерата с пропадналото. Чуйте споделеното от преподаватели и ръководител на приключението Горица Лазарова и петокласниците Надя, Денислав и Борислава. По отношение на проекта, който е по програма Еразъм Плюс и се казва определяне на условията за подобряване на околната среда, училището работи вече втора година. Първата година беше по-скоро теоретична. Определяхме границите, в които ще се движат нашите изследвания. И по-скоро теоретичната част беше свързана с определяне на защитените видове, на които ще бъдем защитници. Кои видове определихте? Така стигнахме до идеята да защитаваме мечката и прилепа. Защо именно мечката? Не е тайна, че през последните години популацията на мечката доста е намаляла, а прилепите има едно схващане сред хората, особено сред младите хора и децата, че прилепите са вредни. Шири се суеверието, че те са опасни за здравето на човека. И точно с това суеверие исках да се преборя. И за това целият екип на проекта решихме, че ще защитаваме мечките и прилепите. В тази връзка предприехме и влизане в пещерата с пропадналото, която е неелектрифицирана. Това е пещера, в която човек може да проникне само ако е съпроводен от опитни спелеолози и е снабден с необходимата екипировка. Нашето влизане в пещерата стана благодарение на съдействието на Българско пещерно дружество, които ни осигуриха водачи и екипировка, а също така с любезното съдействие на Банско филмфест, защото те бяха хората, които ни свързаха с Българско пещерно дружество. Сега бих искала да ви дам няколко деца, които ще споделят техните впечатления, защото най-важното, което успяхме да постигнем, е това, че запалихме децата първо да опазват природата, и второ да пазят пещерите чисти, да не рушат. Надя Донева, ученичка от пети клас. Мен най-много ми хареса от пещерата с пропадналото, там където тече реката, там беше най-красиво и според мен там най-много ми хареса. Кристално е чиста и просто там е супер красиво като гледка. Какво друго научи ти за пещерите, за прилепите? За прилепите беше много интересно, защото там тези хора, специалните обучените, ни разказваха за прилепите. А там в пещерата беше много красиво и много интересно. Какво ви разказаха за прилепите? Те сега спят, не трябва да ги събуждаме, не трябва да ги притесняваме и че те трябва да са спокойни, за да не се събудят. Ти би ли искала да се занимаваш по-нататък с палеология? Да, бих искала, защото е много интересно да изследваш пещерите и самите пещери е много интересно да ги посещаваш. Коя пещера би искала да видиш? Бих искала да видя пещерата Снежанка, защото там не съм ходила. Здрасти. Здрасти, как се казваш? Денислав. Какво ти направи най-голямо впечатление в пещерата с пропадналото? Еми, най-голямо впечатление ми направи, когато влязохме и имаше едно голямо помещение. Там се образуваха сталактити, сталагмити и сталактони. И ни обясняваха как се образуват. Как се образуват? Сталактоните се образуват, когато водата тече от тавана и се натрупа. Сталагмитите се образуват отдолу, а сталагмитите са отдолу и отгоре и се срещат. Колко големи образования има в тази пещера? Ми около 1 сантиметър. А знаеш ли за колко време се образува 1 сантиметър? 80 години. Браво, много знаеш. А за прилипите какво разбра? Видя ли прилипи в пещерата? Да, видяхме 2 прилипа и разбрах, че те сега спят като мечките зимен сън и не трябва да ги събуждаме, защото ако ги събудиме сега през полета, няма да имат сили да летят, да ядат храна. Някои прилепи се хранят с плодове, други с насекоми. Те тежат 30 грама и изяждат 10 грама храна. Борислава. Борислава, ти в кой клас си? 5. С какво те впечатли пещерата с пропадналото? С нейните сталактити, сталагмити, сталактони.
Някъде другаде, освен в тази пещера, виждала ли си такива образования? Не. А в друга пещера влизала ли си въобще? Не, за първи път влизам в Паднала. Ти преди това знаеш ли нещо за прилипите? Не. И какво научи? Те спят сега за меса, не трябва да ги притесняваме, не трябва да ги снимаме отблизо, с светкавица и да не ги събудим. А ти снима ли ги? Не. Нещо друго за тази пещера, знаеш ли? Пещерата се е създава през 1903 година от земетресения. Разбрали как трябва да се движим в пещерата? Това е една опасна територия. Не трябва да се движиме сами, трябва да сме с групи и с специални водачи и екипировки. Вие бяхте ли с екипировка? Да, с каска и челник. Коя е пещерата, която искаш да посетиш след пещерата с пропадналото? Дяволското гърло. Пожелавам ти в най-скоро време да отидеш в Родопите и да посетиш тази пещера. Наистина е величествена и много таинствена. Добре. Петокласниците Надя, Денислав и Борислава от Основно училище Св. Св. Кирил и Методий, село Бачево, община Разлог.